работя живея в София. Дойдох тук с, като всички, с някакви проблеми, високо очно налягане, тежест в главата години наред, което не можех да открия, въпреки това, че аз се занимавам по тази област години наред заради собственото си здраве. Това, което мога да кажа накратко за метода е, без да влизам в подробности, за мен това е ключ към, здравето на човека директно. На първо място диагностика, на второ интоксикация, на трето самолечение. Детоксикация искаш да. Детоксикация. Извинявам се. За детоксикация, на трето място лечение. Което е, това е уникално нещо. За мен е по-важно да кажа нещо друго, защото всичките го виждаме това нещо, имаме някакви наблюдения. Страшно много ми направи впечатление Мастер Шао. Първото ние сме на едни години с него, но направим впечатление това търсене, което е дълбочината, където е стигнал, защото аз по същия начин се опитвам да търся нещата, и простотата, която е търсил в ключа, т.е. той не е спрял на акупунктура, акупресура или каквото искате друга. Той просто е потърсил тази дълбочина, къде е ключа, простото нещо. А след него има само едно нещо, което е закона, който той го казва, да влезем в законите на Вселената. Ако не влеземе тялфайда на нашински език, всичко ще пропадне. И последно, което искам да кажа, естествено, за това му благодаря, просто той ми изуми, скрими топката с две думи. Последното, което предпоследното, т.е. което искам да кажа, че ако това нещо не се прави редовно, няма как да има успех. Но за мен думата редовно, ако не е така, той може да ме поправи, е това, че можеш да се удариш два пъти в главата, да усетиш енергията и да я прекараш сам пред себе си. Дори да си седнал на стол или където да е, това е достатъчно ти непрекъснато да си в пайда. Това е благодарности към организацията, към всичко. Хвърлили са огромни усилия хората, притесняват се, извинявам се за което по някой път за моите по-остри неща, но поне съм организатор и затова е така. И ви благодаря, че запознах с вас. Искрено се радвам, че сте тук и искам да ви виждам като за бъдеще здрави, прави и усмихнати. Нещата доста очумяха, но понеже имам свиване на периферията на толко, тя оставано се разширява и момент, който отваря, който е сигурен знак. Добре. Но това е, като лекар ти го знаеш, че невролог, това е на последно ниво. Не може да добре ли отиде така. Чакай. This is Sasha from Sofia. He came here with a headache and high pressure in his eyes. And his vision was constricted, but he is amazed from the deep philosophy and efficacy of this method. And he congratulates Master Shao because he did not stop his improvement in searching the key, to find the key for better and better helping people. And he thinks that this method is excellent in first diagnostic, second detoxication, and the third self-healing. So he says that Master Shao found a key for the laws of the universe. Now he is much better in his health condition, and he is improving every day, but this is a process which will continue. His constricted vision slowly widens. It is still constricted, but it widens day by day. So he hopes that he will be better in the future. Thank you.